И здравейте хора! Днеска ще играем на новия мод Godzilla City Smart с Dynamite, защото той е доста опнат за това ниво. Ще пробваме да спечелим няколко яйца, пък и ако не спечелим, какво като? Ами хора, за сега те ни водят. И хора, аз това не смятам. Ами хора, чакайте малко да струшим града им. Добре. Струших колкото можах. Сега се бием с Годзилата. Добре. Моите са най-смотаните хора. Не. Франкът. Ама айде моите да направят нещо полезно. Добре хора. Щупиха ми това. Така нашия с Годзилата цепи, ако... Добре. Трябва да убием този Франк. Така. Дед. На 1% име. Айде! Бихме ги. Добре хора. Сега трябва да изиграем още 5 игри. Пък им... най-хубавото. Направо реалите. Много хубавите. Да знаете хора, на това ниво, ако вземете Годзилата, сте много бавни. Аз не обичам по принцип да я взимам Годзилата на това ниво. Хора. То се е видяло. Dynamite по принцип е доста добър за убиване на Годзилите, заради бомбата му. Добре хора, моите нещо правят ли? Айде обяснете ми. Supercell. Мога ли да се падна с някакви нормални хора, където играят добре? Хора, това май го губим, не знам, не съм много сигурен. Аз съм сигурен, че ще вземем едно яйце. Така че, загубим или не загубваме всичките тия игри. Аре ме, наш! Хора, тия нашите тъпи ли са? Само това имам един въпрос. Нашите NPC-та ли са? Аз им ги стънвам, аз им помагам. Те наши са NPC-та, бе.
Добре хора, моите са NPC-та. Аз това от сега ви го казвам. От сега ви го казвам, че моите са NPC-та. Пълните ташаци. Аре, бе, братче. Гледай тая роза. Гледай я, братче. Гледай я. Гледайте я. Вижте каква е турска. Гледай ги, бах ти жените. Той бърза нищо не направи. Аз ги кера, братче. Той даже умря. Нарочно умря. А не следващата игра взимам джин. Добре хора. Трябва да им убия Годзилата. 7. Имаме шанс, ама... Да, какъв шанс имаме? Да, нямаме шанс. Да, брат, заради моите шивани педали. Теба майка им проста. Ни хора... Освен да взема джин. Знаете ли какво, хора? Ще ви върна, когато стигна до 6-та победа. Хора, много съм изнервен. Защото... мутация. Защото лошите бяхме на равенство. Още една мутация. Бяхме на равенство. Не, примо. Бяхме на равенство и им даде победата на тях. Много съм ядосан. Просто хора. Сега ще тестваме на елпромутацията. Просто хора. Бяхме на крачка да победим. Обаче шибаните лоши не знам как победиха. Просто им даде победата на тях. Бяхме на равенство. Шибаняри. Просто съм много изнервен. Поне ми даде 2 мутации. Добре. Сега ще видим какво прави на мутацията. Знам, че е на пауъра му. Прави го по-бърз. Добре, май е това мутацията. Няма пример да го прави по-бърз, когато скача. Хора, това ще е днеска. Чао!